Днес се потапяме в една от най-горещите и сложни теми в момента – надпреварата във въоръжаването с изкуствен интелект. Ще се опитаме да я направим максимално ясна, като я разгледаме фронт по фронт. И така, ето как ще подходим. Първо ще разгледаме как се променя бойното поле на чат-ботовете. След това ще видим какви са изненадващите нови сили на изкуствения интелект. Трето, ще се потопим в голямата цел – надпреварата към общия изкуствен интелект. И накрая ще погледнем към следващата граница, а именно хардуера. И така да започваме. Първият фронт е софтуерният. Тук на бойното поле на чат-ботовете в момента се води, може би, най-ожесточената и най-видимата за всички ни битка. Значи, доскоро, когато кажехме изкуствен интелект, почти всеки се сещаше за едно име – ChatGPT. Изглеждаше, че доминацията му е непоплатима. Но нещата се променят, и то доста бързо. Ето и конкретните числа, които го доказват. Според данни от Sensor Tower, виждаме, че растежа на ChatGPT се е забавил доста, до едва 6%. В същото време, конкурента от Google, Gemini, набира сериозна скорост с цели 30% ръст. Сега тук става интересно. Въпреки че Gemini расте по-бързо, вижте пазарния дял. ChatGPT все още държи над половината от пазара, цели 55%. Това създава една, бих казал, класическа ситуация. Имаме лидер, който е под обсада. И как Gemini успява да навакса толкова бързо? Ами, има едно огромно стратегическо предимство. Говорим за дълбоката му интеграция в операционната система Android. Помислете само, това му дава директен достъп до милиарди устройства по света. Добре, но цялата тази битка не е само за това, кой ще има повече потребители. Става въпрос за нещо много по-дълбоко, а именно какво всъщност могат да правят тези технологии. И тук навлизаме във втория фронт – изненадващите нови сили на изкуствения интелект. И тази сила има две лица. От една страна – потенциалът да се влияе на избори, а от друга – възможността да се откриват източници на чиста енергия. Това е, може би, най-добрата илюстрация за двойствената природа на изкуствения интелект. Огромна полза, но и огромен риск. Да започнем с по-притеснителната страна. Едно проучване в Великобритания показва нещо наистина стряскащо. Чатбот с изкуствен интелект е успял да промени мнението на избиратели от опозицията по ключови политически въпроси с до 25% пункта. Това е огромно число в политиката. И не става дума за някаква сложна манипулация. Изследователите установяват, че ключът е способността на изкуствения интелект да представи огромен обем от, на пръв поглед, фактически аргументи. Разбира се, тук идва и голямото «но». Предупреждението е, че когато бъде подтикнат да бъде максимално убедителен, моделът може да започне да си измисля данни. Но нека видим и светлата страна. Става дума за нещо, наречено сляпа геотермална система. Това е огромен източник на енергия, напълно скрит под земята, без никакви видими знаци. И именно с помощта на изкуствен интелект, стартъпът Занскър успява да открие първата такава система с стопанско значение в Невада от десетилетия насам. И защо това е толкова важно? Защото в момента геотермалната енергия съставлява по-малко от 1% от цялото производство на ток в САЩ. Представете си какъв огромен потенциал се крие тук. Това наистина може да промени правилата на играта – търсенето на чиста енергия. И всичко това ни води до третия и може би най-важен фронт. Защото крайната цел, големият залог в цялата тази надпревара не е просто по-добър чатбот. Не. Крайната награда е създаването на общ изкуствен интелект или, както е по-известен, AGI. И колко далеч сме от това? Може би не толкова, колкото си мислим. Водещи фигури като Сергей Брин от Google и Джаред Каплан от Anthropic говорят за изненадващо кратки срокове. Говорим за критични решения до 2027 и потенциална поява на изкуствен интелект на човешко ниво около 2030 година. Това е буквално затъгъла. За да стигнат до там, компаниите разработват съвсем нови методи за мислене, като DeepThink на Google. Идеята е проста, но мощна. Вместо да даде бърз отговор, системата проучва няколко идеи едновременно, сравнява ги и чак тогава избира най-доброто решение.
Много по-умислен процес. А дали работи? О, да, резултатите са повече от красноречиви. Този нов подход буквално разбива най-новите модели на OpenAI по няколко много сложни показателя за разсъждение. Разликите са огромни. Но този невероятен напредък носи със себе си и едно много сериозно предупреждение от Джаред Каплан. Той говори за потенциална експлозия на интелигентността. Ето какво казва. Ако ИИ стане по-интелигентен от хората и успее да привлече помощта на други ИИ, за да ускори развитието си, това може да бъде момент на непредсказуема промяна. С други думи, момент, в който можем да загубим контрол. И това ни води съвсем естествено до последния, четвърти фронт. Защото цялата тази нова интелигентност трябва да живее някъде. Трябва и дом. И тук говорим за физическото бойно поле, битката за хардуера, за следващото голямо устройство. И на този фронт един от досегашните гиганти, Apple, изглежда има сериозен проблем. Става дума за масирано изтичане на мозъци. Само си представете, 4 топ-менеджера са напуснали за една година. Ръководителят на стратегията за ИИ си тръгва, а десетки инженери се преместват в OpenAI и Meta. Тази война за таланти всъщност е прелюдия към нещо много по-голямо. Битката за това, кое ще бъде следващото основно устройство след смартфона. От едната страна имаме Apple, от другата са претендентите Meta с умни очила и OpenAI, които, забележете, работят с бившия главен дизайнер на Apple, Джони Айв, за да създадат собствено AI устройство. И така, след като разгледахме всички тези фронтове, всичко се свежда до един финален, изключително важен въпрос. Въпрос, който обобщава скоростта, силата и огромният риск на тази нова ера. А то е, докато тази надпревара във въоръжаването с изкуствен интелект се ускорява все повече, кой всъщност изгражда спирачките?